година. Добре си. Идвам в Бояна има. Какво прави Боян? И там живее на Бояна. Една колиба съм там. Ма няма ток, няма вода. Няма как. А ток, ако си го платиш? То няма ток, ще плати. Добре, да видим с какво помогнем. Днеска хапва ли си нещо? Аз сега капнах. Хляб и едно млеко, малко такова. Ще ти дам средства да си вземеш нещо и за вечерта и да имаш за следващите дни да хапнеш. Добре, добре. Ето пояде. Приведи си ги, това от мен е добри хора. Господи ги помага. Те ги пази, не, 2 години мога да се ги пази. С нещо друго може ли да помогнем? Аз съм доволен, много доволен. Не се притесняй, това от мен е добри хора, ще помагаме пак. Живи здрави, как пипам. Не се притесняй. Жив и здрав. Чао. Как си? Кора му боли право. Що? Какво ти е? Ядах едно кисело зеле с месо. Сега пиха ръка, ядах мляко с печен хляб. Ще дам средства да си вземеш още нещо и да отидеш на топло. На топличко. Ще помагам и за напред пак. Знам, ти ми винаги ми ангелчите на мене. Мен и добри хора ти помагат. Да, Не се притесняй. Заповядай. благодаря да си. Много се радвам, че те видях. Жива и здрава да си. Видях преди малко, с най-мили чувства, че от нещо имаш нужда. Да почистиме нещо. Добре, ще имам в предвид, не се притеснявай, аз съм при тебе с добро да ти помогна аз сега. Хапвал ли си днес нещо? Не. Имаш ли подслон Не. и къде живееш? Пъкайки по заслони такива. А що така се е случило? Всеки гледа да те зацахи. Съжалявам да ги чуя тези неща. Искам да ти помогна от мен и добри хора, с каквото мога в момента, за да си вземеш за храна и да отидеш някъде в следващите дни да си на топло, да не си навънка. И ти ако имаш нужда, няма проблеми. Не сега, аз те разбрах, благодаря ти за което. И ще ти дам повече парички. Не си живи да си. Заповядай, това от мен и добри хора. Не си. Обращение към хората. Радвам се, че се запознахме и ще помагаме и за напред пък.